по-вълнуващо няма от това някой да ти благодари, че си му направил вечерта вълнуваща. Дори да създадем вино, ако няма кой да ти го оцени, то просто едно вино. Когато отида на лозовия масив и се разхождам из него, аз съм ориентиран и знам от кои редове, от кои места, какъв тип вино ще произвеждаме. Още там се ражда идеята за виното, което ще бъде създадено. За мен един от най-вълнуващите моменти е когато усета първи аромат на ферментиращото грозде в дадената реколта. Това е в състояние абсолютно дори да ме разреве, защото това е момента на раждането. Ти знаеш, че вече новия живот поема към това, което гроздовата година е дала, и ти усещаш вече първото дихание, все едно, че на детето, което и тази година ще се роди. Алкохола, въглеродният двуокис от отделящия се резервуар, тръпки ме побиват само като се сетя за този аромат. Виното винаги сме го обичали, то е като семейна традиция. Родителите ми са опитвали да правят вино. Имахме едно обикновено малко ранчо, което имаше един декар лозе, от което сме си правили вино. Така че откърмени сме, така да се каже, с виното. И всъщност нашата история може да бъде наречена история на любовта към виното. През 2006 година започнахме да купуваме земя за лозето и в продължение на 11 години комасирахме този масив от 247 декара. И всъщност през 2017 година успяхме чрез европейска програма да финансираме това лозе, за което сме безкрайно щастливи, тъй като инвестицията в лозята е много сериозна. Това е, може би, най-скъпата култура земеделска. Чакахме това нещо да се случи 14 години. Точно един месец след това, първия локдаун и започна ковида. Ние бяхме подготвили грандиозно откриване на винарната, защото за нас това е мисията на живота ни. Ние просто искахме това нещо да бъде реализирано и да покажем, че всъщност, когато човек има ясна цел, нещата се случват. През какви перипетии сме минали, нали? Не искам да говоря. В един определен момент нашият бизнес, нашето производство е насочено към ресторантите. Всички ресторанти затвориха, хората се скриха в къщите си, никой не ти звъни, никой не ти дава поръчка. И в един определен момент това беше такъв шок, че аз си, нали, казваме си, ние какво направихме? Построихме нещо, и в един определен момент не знаем какво ще правим, как ще го плащаме това нещо. Това наистина беше ужасен момент в продължение на няколко месеца, в които ние не знаехме ще има ли бъдеще напред и дали всъщност това, което чакахме толкова дълго време, всъщност няма да ни дръпне жестоко назад, защото инвестицията е огромна. Но малко по малко нещата започнаха да идват в нормалния си ритъм. Изключително трудно се прави винарски бизнес в България. Живота на едно лозе, аз винаги го перефразирам с живота на един човек. Първите 7 само го възпитаваш, вторите 7-14, то вече започва да става нещо, но още не се знае в каква посока ще се насочи. От 14 до 21, вече имам някаква мисъл в живота си, давам, нали, някакво качествено грозде, но то още не е великото вино. И след 21-та, 25-та година вече имаме, както хората, утвърдена личност. И там по същия начин, там се изгражда утвърдено грозде, което вече може да даде тези големи вина, към които всеки един винар се стреми. Само че иска време. Нищо не става ей така, нали, с магическа пръчка. Нашия акцент винаги е бил да работим с българските сортове и бяхме едни от първите, между другото, когато започнахме преоткриването на българските сортове. Много е важно, ако искаш да покажеш идентичност на винена страна, да покажеш специфичното. Палитрата на цветовете е една. И тук идва вече индивидуалността. Как ти възпроизвеждаш тези цветове, този стил, продължение на годините,
се стараем да поддържаме едно ниво, което да го надграждаме всяка година. Стараем се да има една изявена плодовост, характер. Нашата концепция е винаги да работим с вкуса и с продължителността после вкуса на виното, което е за мен най-важното. Вкуса и после вкуса са най-интересните и най-закачливите неща в едно нещо, защото там е продължителността, там е историята и там е вече надграждането на виното. Всеки Божи ден благодаря на Господ, че този проект се реализира, защото това удоволствие, когато хората отворят вратата на винарната и първата реакция на всеки е уау, нали, ние нямаме друга реакция, когато се влезе в винарната, защото никой не очаква да види това нещо. Направихме наистина един изключително красив проект, който вече четвърта година живее много сериозно, приема ежедневно гости. Този проект стана на два различни архитектурни конкурса сграда на годината и през 2022 ни включиха в най-добрите винарни и лозя в света на 84-то място в топ 100 на световните винарни, което е много задължаващо за нас признание.